Телевизия Европа, предаването е Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров, до мен е Васил Мавриков, който бях му поставил задача да помни какво искаше да каже. Да, другата фраза, която изрече Ердоган в тази трапзон е, а, че там народа, българския всъщност етнос се чувства потиснат. Ето тази дума трябва да се изследва. Дали са били потиснати? Турски етнос в, в България? Да, в Кърджери. Освен, че Кърджини. Той преди това беше казал да. нещо подобно. Да. От какво а. те се чувстват потиснати? Ето това трябва да се. Той бъде не е из... конкретизирал, че става дума за турците в България, а изобщо в една поредица, изброяване на места на Балканите, където живее турско население, той споменава, че става дума за потиснати. Сега... От какво обаче? Подтиснати? От какво ли? Да. Тук е мястото. Ние, ние разбира че веднага ще кажем не, не са подтиснати, няма такова нещо. Само, че каква беше тази неинтелигентна... А днес съм в много брутално настроение да говоря. истината да бъдем просташка, просташка националистическа провокация на ВМРО, които излизат с декларация заради танц в детска градина в Момчилград. Mm -hmm. Деца, които а, в ден, когато празнуват ден на етносите, така. танцуват а, кючек, ориенталски танци. Той е Вемеро... част от фолклора на... Така, ами, ето част Шамлиски от фолклора на, на Ориента. И Вемеро Малазия, излиза, да. излиза с декларация колко било опасно това. Mm -hmm. И трябвало да разследват. Не дава ли това поведение на ВМРО аргументи на Ердоган да твърди, че турците са подтискани? Тази неумност на ВМРО? А, да, ако разгледа техния анонс Защото като Защото те са част от властта, военен министър е лидър на ВМРО. Е. И изведнъж излизат и казват, под, нали, ще разследваме как така ще играят кючек. Да. То сега едва ли ще влезе в дневния ред, защото е, трябва е, да, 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 да кажем на нашите зрители, че всъщност европейските теми по никакъв начин нямат отношение към вътрешната ни политика. Те могат да бъдат засегнати по линия на процеса на взимане на решения, но в случая се коментира именно партньорството с Турция. Не забравяйте, че всъщност Турция е асоциирана държава към Европейския съюз и тя рано или късно ще стане част от европейското семейство. Тя е много важен партньор. Да, сега е период на криза, но след може би 15-20 години тона ще бъде съвсем различен. Разговорите по линия на Европейския съюз и Турция ще бъде точно към сближаване, не толкова към разграничаване. Също така, Западните Балкани тази перспектива... Абсолютно съм сигурен. Това е... Колко хора в България мислят, че Турция рано или късно ще стане член на Европейския съюз? Ма тя е асоциирана държава. Тя, тя, тя и беше: или, Обаче, и преговори... казва ли ти Австрия, Турция няма място никога в Европейския съюз? Германия, Унгария. Една голяма част от, от гражданите на Европейския съюз, живеещи в Германия и във Франция, са турски граждани тези, тези турски граждани. Това е именно общественото мнение, което след 15-20 години ще формира политическия дневен ред. Това не трябва да се забравя. Това бяха и страховете, между другото, на крайно дясно националистическите партии, че едва и не се променя европейския генетичен код, влизайки на такива а, маси а... Да, всъщност, беженци. Това, което казва Васил Мавриков е а, точно както се казва, най-важният ключ измежду всички заровени ключове за срещата във Варна. Защото той казва, рано или късно <към> Турция ще стане част от Европейския съюз. Това означава, ще стане пълноправен член на Европейския съюз. Сега, на фона на тази политика на Турция по отношение на човешките права в, в самата Турция, по отношение на кюрдите в Сирия и в, в, в Ирак, как Европейския съюз и изобщо да очакваме ли Европейския съюз да излъчи сигнал към Ердоган до вечера, че рано или късно Турция, ако се върне към някакви принципи демократични, ще стане пълноправен член? Според мен няма да има такова послание. Е, още е рано за такива послания. Сега, по-скоро, може би, ще се коментира сигурността, както беше изказано от министра на външните работи, госпожа Захариева, И тя е точно в частта си да се дотира още Република Турция. Тъй за като... да държи беженците на да, нейната да, да, Разбира се. Тъй като, знаеш, кризата в Сирия, тя ще продължи. Това е проблема. Обаче, знаеш ли в какво го виждам аз? Това е. Ако Европейския съюз реши да изведе проблема с бежанците, респективно проблема за своята сигурност, като основен, най-важен, да не кажа единствен, за себе си. Проблема mm -hmm. за европейската сигурност като единствен проблем. Ако това стане, това означава а, хиперактивността на Турция и най-вече в лицето на Ердоган да се насочи само към един, към най-важния проблем. Тоест, хем да разпалва страхове и несигурност на Европейския съюз заради бежанците, хем да манипулира Брюксел с а, а, променливо поведение. То гарантира, че ще ги държи, то заплашва, че ще ги пусне. Това ще постави Евросъюза в много по-слаба позиция. Ако създаде впечатление за основна точка на интерес и интереса на сигурността си. Според мен трябва да има настъпателност от страна на Европейския съюз. Не знам кой ще го направи. Права на човека в Турция, темата Сирия, темата за гръцките войници задържани в Турция. И ако Евросъюзът се умее да иземе инициативата, може да се разчита поне на равен резултат. Европейски съюз обаче никога не е играл ролята на агресор. Тя винаги. Но не, не говоря с Еми, случая... поставяне на условия. Еми, Той е... не е агресор. Ами в случай да, тя ще иска да вземе правомощия, но тя винаги се дистанцирала, тя била по-гъвкава. Макар и с изказвания, да, в Турция има нарушаване на човешките права, но това е вътрешен проблем и тя си е от компетенциите на а, вътрешните противоречия и раздори, които се случват в самата Турция, тя трябва да си ги реши. Тя никога не взема по-крайна страна. Тя още отчита грешката си с Украина, когато започнаха едни процеси за едва ли не асоцииране на Украина към Европейски съюз и тогава се случи и анексията на Крим и Европейски съюз като външна политика го отчита като голяма грешка. И това вече е, е, е явно. Това, това се... говори за хаос в европейския съюз. Това ми, говори за липса, е, да, липса... неспособност да се води един външна политика а, и политика а, на сигурност. Ами няма такъв орган. ОППС все още Ими. се развива в тази посока. Ние нямаме европейска армия в смисъла е... на това да имаме европейска армия, както всяка една национална държава го има. Uh, заради това да не бъдат отнет суверенитета на конкретни държави. Добре, кажи ми обаче, ето ние път задълбахме в сериозно <същ> говорене, <същ> а всъщност, <същ> като се говори сериозно, а, ми не е сериозно а ми е на домакини, на, <същ> да. на, на не знам каква е сутрешната аудитория, може би хора в болнични, хора, които бягат от работа, за да гледат свободна зона, или закъсняват за работа, за да гледат свободна зона, но така или иначе, да. А, ето и за тебе е валидно това. Сериозните неща трябва да бъдат а, продавани на хората така, както на времето продаваха събраните съчинения на Тодор Живков. Том първи с Мечопух, Пух. Том втори с Алиса в страната на чудесата. Том трети с Бенито Перес Галдос. Не, Бенито Перес Галдос от, отделно трябваше с нещо по-така леко, защото кой е Бенито Перес Галдос? Това е... Кой е Бенито Перес Галдос? Не знам. Еми, ето. <ръкъв> значи, затова Бенито Перес Галдос, за да се продаде, да. трябваше да бъде опакован с, примерно, нещо развлекателно и забавно. Иначе това е един от големите испански белетристи от преди два века и половина, но <ръкъв> Ето също лойка да кажем и за големия ни публицист Кристо Кръстев, който след освобождението пише критични... Кристо Кръстев, да. с кого да го комплектоваме, за да го обясняваме? С... А... Не знам, те да. пък не са почнали да пишат белетристика. Галена, Алена, <laughs> нали такива. Те нямат писмовни текстове, да. така че да ги продаваме. А, а нито, а... да. А, сега обаче предаването... Виж, в... Предаването няма тази, този нюанси на предаването като на кафе, за да продаваме козметика, шамплани. Ма те това искат бе, не искат ли Напротив, това? Напротив, народът трябва да бъде образован да и бъде. това е ролята на политическата класа, да образова. Дори и на опозиционните лидери, те трябва да образоват хората, а не да ги пренизяват на нивото на колхозници което очевидно е заложено пък в техния генетичен е, добър, код. Е, добре, че... е тая червената телевизия няма ли да води и публицистика на колхознически язик? Еми, най-вероятно, не знам. Силно, силно ще бъде... Защото или ще бъде с... нивото... сериозно? Няма как да бъде сериозно, ако искат да стигнат до крайната къща в най-затънтаното село където баба Гичка Uh, а, интересува Багичка, от това да има ток стара и вода. Къща. Да. Има стара къща, така е. Да, и живее старата си да. къща и uh, Но отчуждаването, има телевизия. Да, да, политическата класка като се от, отчуждава по този начин, не образовайки българския народ, а, тя си създава един разлом на маргинални групи, които утре и да искаш да ти бъдат в полза, т.е. Да бъдат част от упр... управлението на страната, да върви напред и економически да се издига, няма да как да стане. Ето, и затова миналата година ГЕРБ, да. между другото, заложиха един от приоритетите, им, и той и в годишната програма на а, коалиционните им партньори е да вкарат в училище тези деца, които бяха а, в периферията, които бяха изолирани а, от образователната система. Това е много мъдър ход. Може би ще трябва да минат. 4-5 години, за да почне да има някакъв ефект от това. Но рано ли късно, наистина, декласираните деца от образователната система трябва да бъдат вкарани. Родителите са изтарвани. Ясно е. Родителя, който всеки ден върти ги в река нали, на таксито, такси сега те първо да го образоваш и да му обясняваш колко е важно да има образователен ценс, е късно. Но неговото дете не е късно. Оттам трябва да се започне. Не знам, ние малко темата... Ама не, защото да, е... как, как да направиш така, че супер сериозна тема да я направиш атрактивна. Ето, например, няма да реагираш. Обърни внимание, кой ни гледа сега. Къде О, трябва да е, Обърни внимание, кой ни гледа. А... Как Та, да не, я това обясниш? Това. Как е? това е наша зрителка редовна. А... Как, как да ѝ обясниш на тази наша зрителка? Между другото, като показваме тия порнографи, сещам сега за акцията не. на Ябро Колев и Гиеде за това, че децата са станали подвластни на на социалните мрежи, по, по линия на това, че няма а, адекватна цензура от страна на родителите. Това ние не ги простачване... Той ми ги показва а, на мене, за да, да ми покаже Аз с... трябва да си това... адаптирам говоренето. Това... Дали, да бъде и смешно, и сериозно. Сега няма как да влизаш в руслото на предаване за ясновици и гледачки, защото това означава, че ти влизаш индиректно в сферата на маргиналния Тоест да потребител. Т.е. да си сериозен. Да говориш и анализираш сериозни новини означава да бъдеш визуално изтъкан като някакъв като професор и академик. то така. А да, това, което казваш, да бъде аналитично, Аз то ще ли бъде... Говоря? Разбира се, а, че а, добре а, е. А ли говоря? Готнал ли съм бастун? Ли? Не, няма, няма такова нещо. А, сега сега, сега, е сега това... ме кара да се чувствам като един от тези модните анализатори. Анализатор. Да, <laughs> да, да, <laughs> точно как? От до конец си да, имаше ти... едно предаване. Да. Не, не, виж сега. Къде <laughs> да. е разковничето сега? Да. А, слож... Примерно говориме за Гари Каспаров и, и неговите констатации от негова демократична гледна точка, че Русия навлиза в състояние на фашизъм. Как би се възприело едно такова а, констативно а, нали, твърдение, теза на Гари Каспаров от аудитория а, сляпо про руска, тя, даже това не е про руска аудитория в България, тя е а, абстрактно руска. Тя харесва и Каспаров, и Путин, и а, Пионтковски, и а, Гелин. Дугин. Uh -huh. Гелич. Руският народ а, няма да промени своите възгледи към управлението на Путин. Да, да, ама е, как да го обясним на българите? не го е променил по времето на Сталин. На българите Ами аз по-скоро -по бих се хванал за думите на Горбачов от преди две семици, който сподели, че се заформя Трета световна война и, и всъщност очевидно, един такъв военен конфликт ще бъде инструмента, който ще събуди отново масите а, да погледнат към своите лидери по-критично. Сега е заспал народа. Руският народ е успан. Той е. В как да обясним на българската публика, че руския народ е успан? Защо трябва, да много... българската... Защото... Защото... трябва да обясняваме на българската Защото публика? Защото темата Русия е инструмент за манипулация на българския избирател. Ето БСП... Ами, това на е една малка част. А... Е как малка част ами, когато идват града... нашите вълци... Кампанията ами, да, на е. основа на... Веят руски знамена на шипка. Ами, да. Има така наречените проруски тук настроения. Но, еми, когато националистите а, излязат от управлението на страната, защото те са едни от основните провокатори... Ще излязат, ще влязат БСП, да речем, ще вземат власт някои Защо трябва БСП да влизат? Защото ако се вярва на тяхната социология, защото близка до БСП агенция дава резултати, че са били изравнили общественото доверие към БСП и към ГЕР, пък приемем, че казват истината, още две популистски такива мощни кампании. Тук виж, българите гласували за БСП. И ако гласуват за БСП, ще си направят една коалиция с националистите. Аз по-скоро виждам как демократичните партии а, биха могли да се обединят и да, да станат част от а, един по-голям десен блок, защото а, се вижда, че когато има националистически фракции в управлението, те по-скоро работят за фракции като БСП с техните провокации. Когато, да, така е. Еми, така е. Когато няма такива провокатори, а, фактически те ще бъдат изолирани и няма да има това влияние върху обществените настроения. Така че по-скоро аз мятам, че десните партии трябва да се обединят, да намерят начин да се объединят, защото те сега са като а, ядрен взрив, пръснати на много парченца и на места. А... И като се обединят, какво? То това не може, това да ами се объединят... Това се върви към един по-голям десен блок на управление. Защото ос, сега на европейската сцена... Мисля, че само ГЕРБ ни представляват като демократична партия. Да, точно така. Те са член на Европейската народна партия. Ми да, така е. е така Но БСП, е. БСП по логиката на тяхното представителство също би трябвало да ни представляват като демократична лява партия в ПЕС. Партията на европейските социалисти. Само, че БСП се държи като крайно националистическа... Те по-скоро не отговарят на членовете на Европейската социалистическа партия. А, и то се видя по време на дебатите за Истанбулската конвенция. Да. Да. А, ето онзи ден, мисля, че в Харватия с мнозинство беше прията Истанбулската конвенция. Да, въпреки протестите. Защото и там имаше инсценирани протести срещу конвенция. О, със сигурност, да. Въпреки това поеха отговорност и я ратифицираха. Ами, така се правят политики. Значи, когато си част от едно европейско семейство, ти вървиш по пътя на европейските ценности. Когато не си, отиваш в, Хабхаз, в Кавказ, където искаш там Мала Азия и там правиш твоите си политики. Сега в случая те се държат по-скоро като крайни националисти, което е очудващо. Те се доближават по-скоро до политиката на ВМРО. По време на дебата за институтските да. конвенции. И, и то се проличава и, повечава, само и, и, и в преговорите на, на, на министра на, на отбраната. За това, това, това то, Има едно усещане за това как миле, че всъщност Мика-29 ще бъде ремонтиран от руските, руски фирми и компании. Което пъл, доста ни отречава по политиката на Алианса. От, от това, че ето сега един много важен момент. Онзи ден Русия смъмри буквално Македония, ако тръгнат постъпките на пресняване към НАТО. Не, не ги смъмри, направо им размаха пръст. Пред... Добре, да бъдем малко да, по-възпитани. Да. А, и, очевидно, ние сами си пречим, са си ни тежести и, и то, особено тези, които са в управлението, а, спъват изпълнението на дневния ред на, на НАТО, като нас, ние като член на, на Алианс. което е очудващо. Аз по-скоро си мисля, че едни избори ще ни дойдат много отразяващо. Едни изненадени избори да, есента. И мисля, че се подготвя такъв сценарий, който ще бъде добре за българските граждани, за да може да, да се от... Да. търси от дялото от бълхи, от съдържки, да, от всякакви да. паразити. При една добре подготвена кампания, и при проява на характер, последователност и визионерство от европейски тип, мисля, че избори ще дойдат добре дошли наистина, защото всички, които си правят криво сметката, да си получат а, заслуженото и mm -hmm. повече да не клатват България между Евразия и неубедително членство в а, НАТО, а то е неубедително и в Европейския съюз, заради. Такава антиевропейска опозиция, Именно. каквато има България. И затова, а, мисля, че. Но това е въпрос на тези, които, разбира се, правят политика, защото а, тук в телевизиите можем да си говорим, но тези, които взимат решения, си ги взимат а, а, по други критерии, с а, други аргументи. Тук ще. Сложим края на нашия разговор с Васил Мавриков, защото предстоят новините по телевизия Европа, а след това отиваме към разговор с министра на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков. С него ще си говорим за чиновниците и дубките по пътищата.